Добър ден! Добър ден! Къде си вярна ти, любов народна? Къде блестиш ти, искра любородна? Уважаеми учители, скъпи ученици, имам удоволствието днес да открия официалното честване на 150 години от Априлското въстание. Пожелавам ви приятно гледане, насладете се на този прекрасен спектакъл, който подготвиха третите класове и техните преподаватели. Добър ден! В мрака на есента се ражда планът за освобождение. В периода на 11 ноември 25 декември 1875 година шепа млади идеалисти взимат съдбовно решение за всеобщо въстание през пролетта. Създаден е Георгиевският революционен комитет. Георгиевският революционен комитет е дел на българските емигранти в Румъния, продължил делото на Български революционен централен комитет. Те разделиха родината на 5 революционни окръга, за да пламне огъня навсякъде. Българските земи са разделени в бойна готовност. Търновски окръг, главен апостол Стефан Стамболов. Аз съм Стефан Стамболов. Аз поемам първи Търновски окръг. Горна Оряховица ще бъде наш център. Сливенски окръг, главен апостол Иларион Драгостинов. Аз съм Иларион Драгостинов. Сливен, втори окръг. Аз съм Стоил Войвода и Георги Обретенов ще дигнем Балкана. Врачански окръг, главен апостол Стоян Заимов. Аз съм Стоян Заимов. Трети Врачански окръг е готов за бой. Заедно с Никола Обретенов и Георги Апостол ще чакаме знамената. Пловдивски окръг, главен апостол Панайот Волов. Аз съм Панайот Волов. В четвърти Пловдивски окръг ние с Бенковски подготвихме народа за величие. Софийски окръг, планиран апостоли Никола Обретенов и Никола Славков. Пети Софийски окръг също чакаше своя час, макар организацията там да беше най-трудна. Вървете, да Ремс! Аз съм Бенковски. Братя, свободата не ще е молитва, тя иска дразновение. Подготовката в окръзите тече усилено с приповдигнато вълнение и трепет. Населението е мобилизирано да лее куршуми, да подготвя барут, сухари и да шие униформи. Направени са няколко черешови топчета, служащи за артилерията на въстаниците. Най-добра е организацията в Панагюрския революционен окръг, а в местността Оборище се събра първото народно събрание. Първият български парламент се заклева в кръста и камата. На 14-16 април 1876 година в местността Оборище апостоли и делегати от цяла Средна гора уточняват последния план. Предателството на Ненко Терзийски издава решението на османските власти, ускорявайки преждевременното избухване на въстанието. Третия клас.
разкупват сърца ни. Ето ги близо нашите душмани. Кураж, дружина, вярна, свободна. Ние сме веки рая покорна. Кураж, дружина, вярна, свободна. Ние сме веки рая покорна. Вижте, братя, покесна, стража города. Борите си свобода, здрави народа. О, майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. О, майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. Нека то суда, врага да смажем, нека му гордо, братя, докажем, че сме срушили мръсни окови, че сме свободни, а не робове. Че сме срушили мръсни окови, че сме свободни, а не робове. Вижте, братя, покесна, стража города, бой за чест и свобода, здрави народа. О, майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. О, майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. И в няколко дена, тайно и полека, народа порасна с няколко века. Из робския хаос, от мрака дълбок, изплува народа за нов свят висок. Първият изстрел слага край на 5-вековното търпение. На 20 април 1876 година Тодор Каблешков в опит да бъде заловен убива едно от турските заптиета на гърбавия морска пливщица. Така се слага началото на априлското въстание. Под звъна на църковите камбани и гърмежа на пушките, Каблешков изпратил в Панагюрище знаменитото Кърваво писмо. Писмото е пренесено от 19-годишния Георги Салчев, който изминава 5-часовия път от Копривщица до Панагюрище само за 2 часа. Точно преди Панагюрище, конят на преносителя на Кървавото писмо издъхва от натоварването, но писмото достига до Георги Бенковски. Аз съм Тодор Каблешков. Братя, ако вие, братя, сте били истински патриоти апостоли, то последвайте нашия пример. Пиша ви това писмо с кръв. Копривщица пукна първата пушка. О, Копривщица ти, гнездо на юнаци, ти първа издигна червени байраци, ти първа извика свобода или гроб. Един народ за първи път вдига свое бойно знаме. На 20 април в Панагюрище е осветено знамето, изработено от 20-годишната учителка Райна Поп-Георгиева. Тя го развява редом до Бенковски. Знамето е готово. Свобода или смърт не е само надпис, а нашата съдба.
Парковатата чета вдига духа на цяла Средна гора. От Петрич през връх Еледжик до връх Лисец 130 конници разнасят искрата на бунта. Към тях се присъединява и Мария Ангелова. От връх Лисец, макар и съкрушеното на успеха на въстанието, непримиримия си прозорлив Бенковски изрича думите: Вървете, да мрем! Ставайте, робове! Аз не ще ярем! 9 дни една шепа юнаци удържа армията в Дряновския манастир. Битката на четата на поп Харитон и бачо Киро при Дряновския манастир също не може да бъде забравена. Аз съм бачо Киро. Потомството ще си спомни за нас борците. Ще запише със светли букви нашите имена в историята. Ще порони сълзи за нас спадналите в неравната борба. В Клисура въстанието започва с камбанен звън на църквата Свети Никола. 400 жертви, градът е изпепелен до основи. Свободата е само 6 дни. Аз съм Иван Танков, полимешката, защитник на Клисура. На мен дадоха задачата да поставя черешовото топче в местността Зли Дул, защото съм много силен. Аз предупредих с гръмогласен си глас за идването на Тусун Бей и аз гръмнах черешовото топче. Цели градове избират смъртта пред робството. Клисура, изпепелена до основи след 6 дни свобода. Черешовото топче на Иван Танков, боримечката, евакуира града, но не спира врага. Перовщица. Църквата Свети Архангел Михаил, Спас Гинев и Кочачи Семенски правят немислимото. Убиват семействата си и себе си, за да не попаднат живи в ръцете на Баши Бузука. Брацигово. Васил Петлешков е изтезаван между 3 запалени огъня. Последните му думи са: сам съм, други няма. Ужасът в Батак смразява света. Баташкото клане е избиване на значителна част от българското християнско население в Батак, едно от големите села в Пещерско, при потушаването на априлското въстание. То е извършено от османски баши Бузук под прякото командване на Ахмед Ага Барутанлията. В хода на въстанието църквата Света Неделя била последната крепост от разбунтовалите се батачани. Много от хората загинали заради недостиг на кислород. В църквата нямало вода, затова барикадираните използвали изехтина от кандилата и кръвта на изкланите. Копали голи ръце, за да намерят подпочвена вода. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка, аз съм сирак и треперя малко. Зима дойде вече. Ти Батак не си чул, а аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те се вземе. Европа се пробужда за българската трагедия. Саможертвата пробива информационната завеса на Османската империя. Българският въпрос става световен. Въстанието беше потушено в огън, но светът не остана ням пред саможертвата. Българският въпрос става световен. Аз съм Джени Уилямс, Марга Хан, журналист. Аз видях Батак. Видях 5000 души изклани под ръководството на Ахмед Ага Барутанлията. Моят репортаж в Пловдив на 28 юни разтърси цяла Европа. И Батак беше там. Има страшно и славно, дето животът и смъртта се биха наравно. Храмът стана крепост, а алтарът гроб. Военното поражение се превръща в грандиозна политическа победа. Априлската епопея прави българският въпрос неразрешим без свобода, предизвиквайки руско-турската освободителна война. Моята цел е постигната вече. В сърцето на тирана отворих такава люта рана, която никога няма да заздравее. Един обречен поход стъпва на Козлодуйския бряг.
Кажи ми и кажи, бедни народе, чи плач съня ми до кост прободе, че пак се будя, че пак се мятам, без гроб в Балкана, без мир в душата. Ти ли си, мале, тъй жално пела, ти ли си мене 3 годин клела, да скитни ходя злочестен ази, и срещам това, що душа мрази. Не плачи, майко, не тъжи, че станах ази хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, та тебе клета оставих, за първо чето да жалиш. Но кълни, майко, проклинай, таз турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тая тежка чужбина, да ходим да се скитаме, не мили, клети, не драги. А зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина. Ах, утре като премина през тиха бяла Дунава. Но кажи, какво да правя, като си ме майко родила със сърце мъжко, юнашко, та сърце ми, майко, не трае да гледа, турчин, че без ней над бащино ми огнище. Там, дето либе хубаво, черни си очи вдигнеше и с онази тиха усмивка в скръбно ги сърце впиеше. Там, дето баща и братя черни чернеят за мене. Ах, мале, майко юнашка, прости ме и веч прощавай. Аз вече пушка нарамих и на глас тичам народен, срещу врага си безверни. Тама за мил, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се заувя. Пък, каквото сабя покаже, е честа, майко, юнашка. А ти кога чуеш, майноле, че куршум пропей на цел и момци вече наскачат, ти излез, майко, питай ги, де ти е чедоста? Ако ти кажат, че азе, паднал съм с куршум пронизан, и тогас, майко, не плачи, нито пък слушай хората, дето ще кажат за мене. Не храни, майка, излезе. Но иди, майко, у дома и сърце всичко разкажи на моите братя невръстни, да помнят и те да знаят, че и те брат са имали. Но брат им падна, загина, за той, че клетник не трая, пред турци глава да скланя, сюрмашко тегло да гледа. Кажи, майко, да помнят, мене да търсят. Бяло ми месо по скали и по орлаци, черни ми кърви в земята. Земята, майко, черната. Дано ми найдат пушката, майко, сабята, и дето срещнат душманин, с куршум да го поздравят, а пък със сабя да го помилват. Ако ли, майко, не можеш от милост и той да сториш, тога се сберат момите пред нази, майко, на хоро, и дойдат моите връстници, и скръбно ли без другарки. Ти излез, майко, послушай с моите братя невръстни моята песен, юнашка, защо и как съм загинал, и какви думи издумал пред смъртта си и пред дружина. Тъжно щеш, майко, да гледаш ти на той хоро весело, и като срещнеш погледът на моето либе хубаво, дълбоко ще ми въздъхнат 2 сърца мили за мене, нейното, майко, и твоето. И 2 ще сълзи да капнат на стари гърди и млади. Той ще брат майко пораснат, като брата си ще станат силно да любят и мразят. Ако ли, мале майно,
Жив и здрав стигна до село, жив и здрав с байрак в ръка. Под байрак лични юнаци, пети с дрехи войни, с левове златни начело. О, аз майко юнашка! О, либе, мило хубаво, берете цветя в градини, късайте брашляни здравец, плетете венци и китки, да кичим глави и пушки. И тога звенеци китка, ти, майко, ела при мене, ела ме, майко, прегърни, в красно чело целуни, красно с две думи заветни, свобода и смърт юнашка. А аз ще ли бе прегърна, с кървава ръка през рамо, да чуй то сърце юнашко, как тупа сърце играе. Пък тогас, майко, прощавай, ти ли бе, не ме забравяй. Дружина тръгва, отива, пътят е страшен, но славен, аз може млад да загина. Но стига ми тая награда, да каже нявга народ. Умря си, ромар, за правда и за свобода! Докато Средногорието гореше на 17 май 1876 година, легендарният Радецки беше завзет. 200 четници слизат на родния бряг. Един безкрайно величествен поход към безсмъртието, завършил на връх Околчица. Аз съм български войвода. Идваме да помогнем на възстаналите си братя. Четата слезе на Козлодуйския бряг и цел на родната земя. Пътят им беше към Балкана. Но съдбата бе тежка. На 20 май 1876 година Ботев беше убит на връх Вола. Саможертвата преминава във вечността. Този, който падне в бой за свободата, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяри и природа, и певци песни за него пеят. Хаджи Димитър, Христо Ботев. Жив е той, жив е, там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка, юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя, на две струшена, очите мнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънце спряно сърдито пече, жатварка пее нейде в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте рубини, те стъжни песни, грей ти слънце, в таз робска земя, ще да загине и той е юнак, но млъкни сърце. Той, с който падне в бой за свобода, той не умира, него го жалеят. Не небо, звяри, природа и певци песни за него пеят. Дене му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол юнашка птица и тя се за брат за юнак грижи.
Настане вечер, месец изгре, звезди обсипват свода небесен, гора зашуми, вятър повее, вулканът пее хайдушка песен. И само диви се в бяло, премена чудни красиви песен поема. И тихо нагажва трева зелена и при онака дойдат да седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръсте с вода студена, трета го в уста целуне бърже и той я гледа мила засмена. Кажи ми, сестро, де кръджата, де е моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата, аз искам, сестро, тук да загина. И се плеснат, с ръце па се прегърнат, и с песни хвъркват те в небесата. Летят и пеят дордел съмнат и търсят духът на караджата. Судалона вече, вяна охрана, юнака се жиска, дълго тече, вълкът му ближе лютата рана, а слънце пак тече и тече. Той 50 години по-късно, април 1876 година е нашето достоинство. Ние помним всяко име, всеки окръг и всяка капка кръв. Слава на апостолите, вечна памет на героите, знание жива, защото помни.
Скъпи ученици, уважаеми колеги, това беше тържествения спектакъл, организиран и пресъздаден от учениците от третите класове. Благодаря ви за вниманието и наистина нека помним. България е жива! Нека всеки от нас си тръгне днес с малко пламък, с една искрица от героизма и патриотизма, който са ни оставили. Бъдещето на България, аз силно вярвам, че ние възпитаваме бъдещите герои и бъдещите патриоти на България. Хубав ден и весел празник!